Така, и здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви покажа как да замразите капини, които съм набрала. Аз не са купени, но вие може да замразите и купени. Ще ви покажа да замразите капините по два начина. Половината ще замразя по един начин, а другата половина по другия. Вие може да си ги направите както на вас са ви харесали повече. Така, предварително съм измила капините. Трябва ви също така малко лимон за едната рецепта. Задължително ви трябва купичка с капаче, която после да сложите в фризера. И малко захар. Така. Започваме. Отваряме купичката и редиме капините, за да може да не са много смачкани. Да, ето така някакси. Ето може да видите. Даже така, после ще ви покажа как точно е станало. Между другото, може да ми напишете в коментарите дали ви е харесало замразеното грозде от миналото видео. Аз лично го обожавам, много е вкусно. Особено за топли и летни дни. Перфектно е. Да знаете, че другото ми видео ще видите как правя слайм. И ако си харесате някоя рецепта, мога да ви помогна и вие да си направите. Даже сега, след като снимам видеото, ще отивам да купувам продукти за слайм. Ето вече така, редя ги до половината, за да може за другата рецепта също да има място. Така. Капините, както и гроздето, както ви бях казала, може да задържат в фризера около 6 месеца, горе-долу, без да се развърт. И гроздето 6 месеца, но капините малко по-малко, може би, но и тях може да ги държите около няколко месеца. Понеже капините се мачкат и са такива. Да. Освен капини може да замразите и всякакви горски плодове, например ягоди, боровинки, череши. Но днес реших да замразя капини, понеже имах доста. Така, мисля да сложа още няколко и да приключвам с капините. Така. Капините много цапат, вижте. Аз като ги мих направо червена вода падна. От тях много се цапат. Трябва да внимавате после, да не си отцапате дрехите. Така, мисля, че достатъчно сложих за едната партида. Така. Сега ще обърна така и ще наредя другите за другата партида. Даже този път съм чакайте само малко. Да. Ето така. Напишете ми в коментарите какво друго искате да замразя. И очаквайте още много прекрасни видеа в новия ми канал. Така. Ето редим ги така внимателно. Тук има една развалена, така че ще я изхвърля. Така. И да знаете, като ги брахте, понеже капините се берат от храсти и много водят. Вчера даже си наводох краката, направо много зле беше. Така, ами и така ги редите, аз вече ми омръзна да редя. Така. Ето така, малко сега ще ги разделя, за да се виждат все пак двете рецепти. Така, ето сега, единия вариант е, ето тази половинка, която е, да я оставя само така и да я замразя направо в фризера и да видим какво ще стане. А другия вариант, който ще направя с тези, така, първо да ги поръся с малко лимон. Ето така ги поръсваме с малко лимонов сок. Така. Може и с повече, може и с по-малко, който както обича. Аз ще сложа малко повече, така. Чакайте, че отидем сам. Така. Добре. Само, че падна на сенка. Така.
Ръсим така, също така и с малко захар, за да станат на кристали. После като ги изкараме от фризера, за да станат на кристали. Трябва да се държат във фризера, то зависи колко ви е силен фризера, но аз лично ги държа около 24 часа, за да се замразят добре. Даже трябва като хванете две да тракат. По това се разбира, че са вече добре замразени. Така ми мисля, че добре стана. Така. И сега пак ще ги поръся с още малко лимонов сок. Така. Другите ще ги оставя така. Ето вижте как може да се получи. Тази е с лимон и захар за кристали, а тази е просто така, без нищо. Така. Затваряме капачето. Така. И ги оставаме за около 24 часа в фризера, както казах. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Довиждане!